хората пътуват от София за морето, нали? Някъде тук трябва да е София, предполагам. Здравейте, уважаеми зрители! Това не е реклама на бира, нито пък аз съм Емо Чолаков. За първото, разбира се, мога единствено да съжалявам. Надявам се да сте подготвени за почивните дни, както и за многобройните деликатеси, които ще съпровождат празничната ни трапеза покрай Гергьовден. Докато сме на темата, покрай празничната трапеза, вероятно ще разлиете вино по чашите. На здраве и в никакъв случай не позволяйте топлите празнични дни да станат за вас мразовити и горчиви. Кълвети бе, кълвети бе! Очаква се поток от палки, но не шпек, да залеят ключови артерии в цялата страна. Те ще се опитат да заместят празничните ни разходи с работни приходи. Това ще доведе до главоломен и под формата на органни ветрове, нестихващ прилив на банкноти с различни номинали по сметките на МВР. Син студент фронт пътува към Европарламент и неочаквано ще стигне иначе добре подгретите ни червени евродепутати. Съветът на корупционна карта на България е те да се приготвят грейките, за да останат вдървени от студ. Участвате ли в политически поръчки? Ако е така, за вас наближават приятни времеви промени. Сега да преминем към въпрос на седмицата. Господин Гергов, за Гергьовден ще се прибера село. Колегите ви съобщават, че май ще вали. Мога ли се надявам на слънчице? Здравейте, разбира се, за вас слънчице бол. Особено ако отложите обратния път за следващия ден. Съобразяването на скоростта, спазването на пътните знаци и маркировката ще ви насочват по правилния път. Стига да им обръщате необходимото внимание. С вас бях аз, Иво Гергов, и тази седмичната корупционна прогноза за времето. Благодаря ви и на здраве! Слушай, бирата, не мога така. Свърши бирата. Не бе, стига.